Мамо, прибрах се. Какво има за ядене? Браво бе, Георги, браво бе. Прибираш се и първото нещо, което питаш е какво има за ядене. Вместо да питаш как съм, що съм. Не ме ли виждаш? Едва дишам. Аз Да, болна съм. не видях, че си болна, мамо. Еми как да видиш, то тебе носът ти не ти се появява тук в тая къща? Цял ден навънка. Приятелите ти по-важни от майка ти, а? Как ни тъй срам, бе, момченце, как ни тъй срам. Вместо да се пребереш и да питаш, ей, мамо, дай да ти направя едно чайче. Искаш ли да ти направя чайче? Какво ще ми правиш след дъжд качулка? Аз ще си го направя сама. Така изпросено всеки може. Извинявай. Какво ми се извиняваш? Ще ми се извиняваш, хич не ми се извинявай. Вай. Аз тук ще каталясам, вие вас хич не ви интересува. Не. Сега ще звънна на леля ти Снежа, тя да дойде да ми помага. То се е видяло, че трябва да искам от чужди ти хора да ми помагат. Найди изчезвай. Добре. Яш, каквото намериш в хладилника. Ей, неблагодарници, същият като баща си.